Багери и жандармерия срещу незаконни постройки в Арман махала в Пловдив. Тежката техника срина до основи 4 къщи, а предстои събарянето на още 14 незаконни сгради. Стигнали се до напрежение в махалата. Благой Бекриев проследи събитията там. Здравейте от Пловдив. От четирите незаконни къщи няма и следа. Те бяха сринати до основи, а теренът разчистен. Щупените тухли, керемиди, дървените гради бяха извозени с камиони, така че жителите на махалата утре да не построят отново къщите си на същото място. До напрежение в махалата не се стигна, тъй като акцията по събарянето беше зорко охранявана от около 30 полицаи, както и от служители на жандармерията. Къщата на Зоя е първата, която багерът събори тази сутрин. Тя живее тук незаконно вече 20 години. Самотната майка е с 3 деца. Къде ще отидеш сега с тях? Ми не знам, момента в баба съм. И нея като бутнат, не знам. Какво успяхте да вземете отвътре? Ми дрехите, леглата, секциите. Исмаил и семейството му до последно отказвали да напуснат къщата си. Не вярвали, че ще бъде принудително съборена. Едва вчера изнесли мебелите и вещите си, разрушили част от стените и изкъртили до грамата преди багерът да ги унищожи. Еми три стаи имахме тук. Колко души живеехте вътре? Майка ми, три деца и жена ми, 5-6 члена до семейство бяха. Искал ли си да узакониш този имот? Еми исках, да. Колко пъти направи опит? Три пъти. Местните не отричат, че тук са незаконно, но мислят, че акцията е политическа. Еми сега, защото падна ГЕРБ от власт и това започнаха вече да се действат по друг начин. Гласувайте за нас, няма да събарат къщите ви, ще ви озаконим. Излагаха на. Според кмета на района, още преди 3 години обитателите на незаконните постройки са били предупредени, че предстои събаряне. Няма как да позволим всеки да строи където иска на общинска земя и така нататък. Основното ни съображение тук от север ще минава продължението на булевард Северен, ще се разгръща ухо, което ще се качва на моста, ще слизат от моста, така или не че става про за общинска инфраструктура. Част от хората от съборените къщи вече са при свои роднини. Тези, които няма къде да отидат, ще бъдат настанени временно в общински жилища. В списъка за бутане има още 14 незаконни къщи. Те ще бъдат съборени най-вероятно след Нова година. Информация на Благой Бекриев.